всичко сега, да слушаме молитвичките. И изпълни се с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познай, че Ти дичах си Бог истинен и единородният Твой Син, Господ наш Иисус Христос и Дух и Твоя Свят Дух. Дай да постъпва по всички Твои заповеди да опази угодното на Теб, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши я в книгата си на живота и се едини със старото на наследството си. Нека се прослави върху нея Светото Твое име, името на възлюбеният Ти Син, Господ наш Иисус Христос и на живеещия Ти Дух. Нека очите Ти винаги милостивно гледат към нея, ушите Ти да чуят гласа на молбата Ти. Развесели от делата на ръцете и във всичкото Ти потомство, за да Те величава като се поклани и слави, великото Ти възвишено име да Ти хвали през всички дни на живота си. Защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Святия Дух сега винаги във вечните време. На Господа да се помолим, Господи Савоот Божий Израиля, в който изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Милостно погледни на рабинята си, потърси, издири и прогони от нея всички действия на дявола, запрети на нечистите духове и ги изгони, очисти творението на Твоите ръце, като употреби силното си действие, смажи сатаната скоро под нозете и дай да побеждава над него и над нечистите му духове, така като получава от Тебе милост да се удости с безсмъртните небесни Твои тайни и слава да отправи на Тебе, Отец, Син и Свети Дух, сега и винаги във вечни духове. На Господа да се помолим. Вечен и владико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за вечен живот, а сетне като отпаднал чрез греха, не си го презрява, а си уредил чрез въчелоначалнето на Твоя Христос спасението на света. Сам Ти приеми в небесното си царство и това свое създание, като ги избавиш от робството на врага. Отвори очите на ума и за да сияе в нея под светата на Евангелието Ти. Привържи към живота и святъл ангел, който да избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пладнешки демони и лоши привидения. Изгони от нея всеки лоши нечин дух, който е скрит и се загнева в сърцето. Изгони от нея всеки лоши нечин дух, който е скрит и се загнева в сърцето. Изгони от нея всеки лоши нечин дух, който е скрит и се загнева в сърцето. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идеослужение, всякото психология, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши с мълчарно от дявола. И направи разумно отца на светото стане на Твоя Христос, почетен член на църквата, със съд осветен, дъщеря на светлината и наследница на царството Ти, като преживее заповедите Ти, опази печата неповреден и оварди дрехата незапетнена, да получи блаженството на светиите в царството Ти. По благодат и милосърдие, че отлюбие на единородия Твой си изповърши, заедно с Святия Благ и Добрешко е Дух, сега и всякакъв вечно ви храни.